Добро утро, приятели! Добре дошли в ден 9 от Vlogmas. В момента е 9 без 20. Аз току-що станах. Оправям си къщата, защото има супер много неизмити чинии. Вчера си измих косата, обаче не я изсуших. И това беше голяма грешка. А знам, че по принцип тя ще стане така. И тя отново стана така. Затова ще трябва да я изправя определено в някой момент от тази сутрин, защото сега ще направя урок по английски в 9 часа, след което трябва да бързам супер много, защото имам снимки за Kaufland, които ще бъдат в самия Kaufland, не мога да говоря. И реално ще трябва да отида в 10:30 там. Урока ми е 10 и ще имам половин час да стигна и да се оправя. Което не знам как ще стане. Сега се надявам, че може би ще имам малка възможност да се оправя преди да почне урока. Затова в момента супер много бързам. Не че си личи, нали? Но... Да. Календарите, не знам дали ще успея да ги отворя сега. Ако не успея, ще ги отворим после. И така. Готова съм за снимките. Урока ми се отмени за вечерта, така че успях да се оправя на време и даже си изправих и косата, което е постижение за мен, защото е само 9:30, измих си чиниите, общо супер продуктивна. Сега ще отворим календарите. Между другото съм супер ексайтнат, защото не съм отварила календари от 4 дена, даже 5. Така че много се вълнувам поради някаква причина. И камерата е малко по-надолу, просто защото, знаете, щупане, няма смисъл да го казвам във всеки влог. Просто се опитвам да я подпра по някакъв начин. Започваме с бенефити. Ден 9 е ето тук, в една супер яка розова опаковка. Вече нямам предположения, предполагам спирала, вежди, нещо такова. Да, това е 24-часов brow setter. Не съм го използвала, но знам, че е супер, супер популярен на тази марка. Той е прозрачен. Четката, между другото, изглежда супер. Изглежда готин. Ще го пробвам, защото моя приключва вече. Аз сега си взех на Елф от Лондон една готина джаджа, но ще го пробваме и това утре. Жалко, че си намазах веждите. Можеше да го опитаме и сега, но продължаваме с Bell Cosmetics. Добре, да, той се отвори, ето го тук. Отново е, предполагам, че ще е някакъв молив. Чакайте, че малко скъсах опаковката. Да, това е молив за устни. Техните моливи за устни са просто брутални. Аз миналата година, нали, отново получих такъв молив. Този даже сега е малко по-тъмен, което е супер яко. Супер яко, защото искам да го драсна, но май няма да го драсвам още. Супер яки са техните моливи. Аз направо миналата година просто молива вече приключваше и аз просто го чувърках отвътре, за да го изкарам, защото са супер готини. И Trendy Top. Ето го тук. Предполагам, че и това ще бъде някакъв молив, защото е със същата форма. Това е молив за устни, който е в доста тъмен оттенък. Това е от техните супер-супер обикновени айлайнери, липлайнери, исках да кажа, Color Protect, и това е в номер 035. Ето така изглежда. Няма да свичвам този молив, защото ще трябва да се сбогувам с него. Ще го сложа в кутията, защото просто мога да гарантирам колко е хубав. Все пак отдавна не е имало нещо на Bell Cosmetics в кутията, така че here we go.
Готови сме, сега ще трябва да отида долу до Спирито, за да си взема едни пратки, защото за 4 дена не знам как успява да ми изпрати толкова много PR пратки, точно когато ме няма. Така че ще отида да ги взема. И така, след малко ще тръгваме. Малко съм гладна, но се чуя дали да ям, защото в Калфант има много хубави закуски. Ще видя. Току-що заснех рекламата за Калфант и мисля, че стана супер яко. Това е Тони. Тя ми помага. И да, на безфокус си даже. Така че да, сега току-що приключихме, но аз все пак реших да си напазарувам, защото и без това в хладилника почти нищо няма. Така че ще си купя няколко неща и след което се прибираме, за да си изготвим закуска и директно и обяд, защото съм супер гладна. Така че да, не знам колко е часа. 11 и половина. Така че сме супер, супер добре. Имам малко работа на компютъра след като сготвим, но първо ще сготвим. Приоритет е храната. Търся си пастет и отиваме към касите. Ууу, тук има много яки неща. Вижте ги. Коледен дух. Току-що. Току-що едва се прибрах, защото тази турба беше супер тежка. Но пък имаме супер яка храна, така че... Сега обаче предстои най-тежкото. Оправяне на багаж, оправяне на прането там, оправяне на тази маса, на която ми дойдоха супер яки неща, между другото от Морфи, после ще ви ги покажа. Заснемане на реклама, обработване на друга реклама и урок. Но първото, което ще направим, е да изчистя хладилника и да хвърля боклука, защото има някакви неща, които според мен вече не са живи. Така че сега ще го изчистя, отивам да хвърля боклука и се качвам по най-бързи начин да обработя една реклама, която ме чака да пратя. Аз днес съм по-продуктивна от не знам какво. Свърших всичко за час, което за мен е направо постижение. Сега ще ви покажа какво ми дойде от Морфи. Покни де. Сега ще ви покажа какво си поръчах от Морфи, тъй като си бях взела някакво неща на Black Friday. И те между другото дойдоха супер бързо. Аз съм си поръчвала само веднъж и това беше по време на пандемията. И дойде много бавно. В смисъл това, да, мисля, че беше през 2019 това или 2020, нещо такова. Но този път си поръчах на черния петък, значи е дошло за около седмица и нещо, което е супер. Първото нещо, което си взех, е ето тази палитра на Наин, не знам дали така се чете името ѝ. Мисля, че имаше и в Дъглас, но излизаше супер ефтино, буквално беше 9 евро на Black Friday, затова реших да си я взема. Това е една супер яка мейкъп артист. Тя е супер цветна. Отваря се като книга, ето така изглежда. Не съм ги сложвала още цветовете и наистина не искам, защото съм много gorgeous. Но са много яки и особено оранжевата част и розовата част. Мисля, че скоро ще направя нещо готино с тях. Тук виждам едно синьо, което блести по брутален начин. Ето това тук, не знам дали вие го виждате, но блести уникално. Аз никога няма да спра да си купувам палитри май. Но да, тази е страхотна. Взех си също да опитам някакви неща, които просто не съм пробвала преди, като ето това нещо, което е на Morphe 2, което мисля, че беше с Dixie и Charlie, нещо, марката в цвят Amaze. И това е Creamy Blush. Ето така изглежда. Одеве го сложнах и то реално е като кремче. Обаче, когато си го сложиш на ръката, става пудрено. Не знам как е възможно това, но цвета му е супер готин. Утре сутринта ще го изпробвам. Имам супер много продукти между за пробване. Така че да, изглежда готино. Надявам се да ми отговаря на кожата. Да. Също така от същата линия, то линия ли, не знам вече какво е, си взех такова като мини мулти палитра в Violet Vibes и това е нещо супер яко, което не съм виждала ни на нито една марка друга, освен на Morphe, и много исках да си го взема. Това е ето такава джаджа. Ето така. Daisy Flower Face.
Добре, се случва да ви се разкича. Ама той не беше силен вълк. Добър ден! Кажи здрасти на влога, защото снимам. Добър ден! Да. А, тук показвам. Виж, дойдоха ми нещата от черния петък, човек. Това е палитра. Буквално скандално. Окей, стои ли? Стои. Продължаваме. Това исках да ви го отворя, да. Общо ето това е като сенки, само че са единични, обаче са, не знам как да даже да го обясна, но са супер яки цветове, брокатени са всичките, а това е такова, чакай, маля съм много проста. Значи, тук отдолу си пише кое за какво е. И първото е айс, т.е. това е сенки. Това е за блъш. Това е за устни. Мириш много хубаво. Това е за устни. И последното е за фейс, т.е. това е брокатче за лице, което изглежда по брутален начин. Ето така. Мисъл, скандално яко е. Също така, взех си, това вече е на Morphe 2 с колаборацията на Мади. Аз имам палитрата на Мади и Morphe, която е просто феноменално брутална и буквално я използвам всеки ден нея. Взех си молив за... Т.е. той е писалка за вежди, която рисува косъмчета. Аз в момента използвам една такава на NYX и супер много се кефе как ми стават веждите. Затова реших да пробвам и тяхната, защото моята свършва вече. И реших да си взема като... реших да си взема тази, която беше 3 евро. С намалението е това всичкото. И този комплект, който просто не се издържах, защото е на Coca-Cola и е Cherry Coke, беше в... Това е колаборацията на Morphe и Coca-Cola. И вътре има една сенка и балсамче за устни. Просто уникален пакетч. Просто не се задържах наистина. Ето така изглежда цвета. Просто червеникава сенка с огледалце. Това между другото може да се използва и като руш, защото е много хубав цвят. Аз одеве го пробвах. И ето това балсамче отново. Одеве бях с него и беше брутално, в смисъл има супер як цвят. Мали сега ще си набахам всичките гонщичета на устните, но... Това са ми покупките от Morphe. Сега ще си изготвя нещо. И още не съм си оправила торбата от Калфан, тъй знам, че може нещо вътре вече да е умряло. Така че сега ще си пусна нещо в HBO-то и ще оправя торбата. Ще си готвя. Да. Хора, този е видял, че аз имам проблеми със съня, но току-що спах 3 часа, ама не мръднах, разбирате ли, не мръднах и си бях направила фили с пастет и си бях оставила на масата и... прекалено много сън ми липсва, явно, защото спах и сега е точно 5 часа и... съм на театър днес. Което значи, че... Ох, хора, не мога дишам. Изпуквах се до сега. Което значи, че ще ви взема с мен просто и ще кача влога от разстрелята, защото утре е събота, така или иначе. Така че да, ще ви взема с мен. На театър. Отиваме да гледаме в Народен. 80 години Стефан Данаилов. Ще има, даже не знам дали ще е представление или концерт, просто си взех билети, защото видях 80 години Стефан Данаилов. Ще видим, само че първо трябва да свърша още малко работа на това нещо и тогава ще направим всичко останало. Готова съм за театъра, обаче току-що ми се обадиха, че диоптричните ми очила са готови и най-хубавото е, че оптиката ми е точно до театъра, така че направо първо ще отида да ги взема и след това ще отида към театъра, което е супер, защото ще мога да гледам, защото съм на втория балкон. И много се надявах, защото те ми бях казали, че ще бъдат готови на 12, но са готови по-рано, което е супер, така че тръгваме за театъра. В момента е 6:10 горе-долу, така че имам супер много време да се справя с всичко и ще видим после.
Ами, взех си очилата, малко още не мога да им свикна. Не, да, е, аз цял ден снимам. И сега ще ви представя Пешо. Здравейте. Аз трябва да гледам в камерата, не в себе си, нали? Аз по принцип горе си гледам, никой не разбира. Да. Така ли? Ама виж как не го... Здравейте, какво трябва да им кажем? Нищо, трябва да кажем, че сега сме на театър, в Народен театър. Аз това вече го повторих. Маги ме доведе тук. Да, на втори балкон сме и не е много високо. И в момента си държа камерата буквално над хората. И сега изтърваш върху хората? Надявам се, че няма. Аз съм малко като... Най-хубавото е, че нали, очилата ми дойдоха точно преди да седнем на втория балкон, което е струва. Да. Супер, защото... Ние сме близко ме здраво. Много сме близко. Да. Ами, просто маги взе билетите в последния момент. Другия път, като ме черпиш с театър, искам ето там, на... на вип местата. На колоните направо. Не. Ами, да мога да е интересно. Ами ние даже не знаем какво е, ние даже не знаем дали ще е театър или просто някакво... Няма да е театър, не. Да, е просто някакво концерт. А какво с чел? Аз не съм чел. Песни и някакви интервюта ще пускат. Значи има видеостена. Да, мисля, че да. Добре, ще се опитам да снимам. Много да не заспа. Аз съм позитивно настроен, не знам за теб. Да. Ами да не заспа, сега ще си заснема малко там. Аз обаче през 3 минути наглеждам. Кои? Селенбур. Селени дошли на театър. Да, да. Сега ще снима малко тъмнейл и... Тай. Зависи на кого е. И какво има вътре. Може да изящно и финно, но празно. И тогава е по-добре да си гледаш някоя скулптура. Аз съм ценител. Никога не съм го крил. Прекалено много събития за около 40 минути. Първото нещо е, че седа пред надпис и това е... Събитията бяха по-дълги от представлението. Така, ще започнем с това, че представлението, т.е. то беше концерт, беше 45 минути. В момента снимам с телефона си, защото... Рип камера. Имам чувство, ще се разплача, защото тази камера е с мен от 4 години. И в момента тя не се затваря. Но с другото не става изобщо за влогърка. Нищо не снима. Сига си ме соли в моя глоб. Така. Буквално ще се разплача. Защото камерата ми умря. И тя просто не ще да се пребере. Хора в травото съм. Не мога. Нормално погледни, тя има тиксо по себе си. Но какво да направя? Аз чупам от много време. Добре, Пък имаш фрайдей картовки. Да, ядох фрайдей картовки отново, както всеки път. Аз не ядох. Той яде. И сега ще ходя в строежа, където работи Деси. Заедно с този господин. Едва ли. Не, what? Ти казваш... Добре. Кой ходи в 9 часа, бе, хора? Какви са тези пенсионерски истории? Бе, ние отиме да пием по една бира и се прибираме. Добре, окей, надиме. Така. После ще разберем какво ще правим с камерата. По принцип имам още една, но тя е... Си тръгнал. Добре. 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 Айде, стига, снима нищо. После ще разберем какво ще правим с тази камера. Не мога в траур съм, какво направя? Айде, после видим. Хора, сега се прибирам. 10:30. За първи път се прибирам толкова рано. Ще монтирам влога, въпреки че си мислих да го монтирам, т.е. да го кача утре сутринта, но явно ще успея и днес, което е супер. Не знам какво да правя с тази камера, хора. Наистина, смисъл, в пълен траур съм. Сега ще го помисля, чуя се дали утре да не отида да си купя нова. Наистина. Сега ще кача вкъщи и ще го помисля, защото... Не е добре положението. Така, хора, проблемът е следния. Първо, нали, взех си вече очилата. Имам 2 чифта очила. Сега ще ви покажа и втория чифт. Те са буквално почти еднакви. Просто имаше промоция и ние с тати решихме да вземем 2 чифта за всеки случай, защото маги се чупи очилата постоянно. Носи очила вече от 5 години, но никога не мога да се оправя с тях. Винаги ги чупя. Въпреки че ги пази супер много, това са втория чифт. По принцип изглежда доста еднакви, но тези са малко по-леки и по-нежни, така да кажем, докато другите са малко по-груби и по
хлабави. Също така екстрата на тези очила е, че имате това приспособление, което е като магнит и те стават слънчеви очила, което е супер удобно, защото реално могат да нося само ето тази рамка и те стават слънчеви очила. Сега ще си сложа другите, за да може да свикна малко и с тях. И ще ви разкажа за големият траур, който се случи днес в моят живот, а именно чупенето на камерата ми. Хора, аз наистина не знам какво да правя. Буквално имам чувство, че се разплача. Аз преживях толкова много с тази камера. Мисля, буквално целият ми влог, като цяло целият канал Маги, беше с тази камера. Тоест, началото и края беше с тази камера. И тя се счупи. По принцип, имам друга камера, но тя е много тежка и тя е за статични видеа. И не знам какво да правя. Просто ми трябва някакъв съвет или не знам, честно казано, защото тя, до която в момента я натискам да се прибере, тя не се прибира. Тя просто стои така. И мисля, че дойде нейният край. Можем да се сбогуваме с Canon G7X Mark II, която прекара 4 години в моят канал. И сега не знам, хора, не знам дали да си купя нова камера същата утре, дали да не отида до Технополис и да си взема същата камера, или да довърша влогма с телефона, което изобщо не ми се иска да го правя. Никога не съм снимала с телефон и наистина не искам да го правя, защото в момента гледам настрани и го виждам това и супер много ме дразни. Посъветвайте ме какво да правя. Моля ви се, просто ме посъветвайте, защото наистина ще припадна. А на всичкото отгоре, утре е първата ни фен среща, която ще е на Тодор Каблешков в 4 часа и магазина на Комсет. Да ви напомня все пак, ето тук ще ви оставя отново списъка с дните и местата, където ще бъда. Наистина не знам какво да правя. Наистина ще трябва да го помисля, ще трябва да се обадя на мама и да говоря с нея и да я питам какво да правя. Но ще го видим утре. Общо взето, казвам ви лека нощ през телефона ми. Надявам се този влог да ви е бил интересен. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми. И ще се видим утре, защото утре ще бъде много интересен ден. Чао!